Здравейте и добре дошли в днешното видео. Както предполагате, аз днес имам рожден ден, както предполагате. Вие няма как да предполагате, ако не сте ми виждали Инстаграм, пак съм без грим. Тук що се прибрахме от вилата, в която бяхме. Много хубаво си изкарахме. Аз поне. То е важно аз да съм си изкарала добре, нали? Разбира се, и гостите ми също важно да си изкарали добре. Надявам се да е така. И да, днес ще ви покажа подаръците, които получих от тях. Наистина супер много ме изненадаха. Наистина не очаквах такива неща да получа, които са супер готини. Даже имам два подаръка, които се съвпадат. И са също много хубави и си ги нося. Затова няма да говоря празни приказки и направо ще започваме. Първо ще ви покажа тези, които вече съм си сложила. Единия ето тази гривна с ръчице от моята приятелка от детството. Ето може да видите следващия ми подарък, който е от най-добрата ми приятелка. Той е със същата от толкова много плетки. Те са оцелили една и съща плетка, само че нейното е с нотичка, защото знае, че обичам музиката. Така да я обърна. Ето така. Трябва да видя тук някъде съм пребрала кутийките, в които са ми ги подарили. Това ми е от най-добрата приятелка. Кутийката, чантичката. Другата трябва да намеря ето я. Другата е ето такава стандартна. Така изглежда. Да, кутийки ви показвам. Да. Това са много красиви гривни. Аз обожавам да нося сребърни неща, злато, сребро. И си вече 4 подаръчета си имам на една ръка. Следващото нещо съм го скъсала, защото беше опаковано. Има много хубава коронка и сърчице тук на опаковката. Нямаше как по по-мил начин да го скъса, но ще си запаза коронката, защото е много красива. Даже става и за гертанче да се сложи. Не знам как успяла да го залепи, аз няма да успея никога. И това ми е подарък от трима приятели са ми взели портмоне от Арта. Имам и картичка. Така. Ето така изглежда. Портмонето стандартно черно портмоне. Класика си. Черното винаги си класика. Много сега дали ще успея с една ръка. Успях. Продължавам следващия подарък. Той е от братовчетка ми. Тя върви по старата класика. Ето тук ми е от по-предната година. Сега имам и от тази година с наши снимки. Избрала едни от най-странните снимчици. И старички, доста стари. На около 3 години, 4 даже. 3 години, да, всички са от 3 години. Черна рамка. Ще видим къде ще сложим, може би някъде на секцията ще намеря място, тъй като там е черно, там с бялата врата си е бялата рамка. Следващия подарък е другата ми най-добра приятелка Натали. Обичкам те. Аз знам, че ми гледаш видео, защото ме обича. Тя ми подари си много яка чанта. Тъй като аз имах преди такава, но я подадох. Защото много исках, тя беше сребърна, аз исках много такава шарена. Сега аз само външно съм я гледала, но ще я видим и отвътре. Аз всъщност не знам какво да гледам, аз предположение, че знам как изглежда. Тя е доста обемна, тъй като е като под формата на чувалче и когато се отвори до края наистина става огромна чанта. Може да видите колко наистина голяма става и е дълбока, защото отгоре може да се побира. Ща пък и отвън изглежда чудесно. Нали, разбира се, така не изглежда хубаво да се носи, но като се стегнат връзките, седи много готино. Утре, понеже много си обичкам, ще отида да спя на училище. Така, дано по туалета да ми отива. Само си правим през рамките. Разбира се, може още да се тегна, когато я напълните вече, може да прецените до каква степен може да я стесните.
И да, много харесвам такива чантички. Следващото нещо, подарък по-скоро, ми е от две момчета. Ще ви го покажа, тъй като той е хамелеон чанта и си променя цвета на ярка светлина или на тъмно, като гледам. Иначе под черна ще видите и така, с светища. Всъщност камерата не ми е улови, но на камерата, като светлината е по-различна, ще го видите как е хамелеон така. Но аз я виждам черна, просто вие светлината я виждате по друг начин. Аз имам такава хамелеон чанта, затова исках още една. Не знам защо. Има две разделения с цип и едно по-голямо джобче и едно по-малко джобче. Надявам се да нямам проблеми с дръжките, тъй като с предната имахме. Гледам, че тук си прави формички. Явно може да се прави на различни форми. Не знам, тези чанти, тези модели чанти, по този начин, както изглеждат, доста станаха така популярни. Тук даже и дръжките са така хамелеон. Много кочно, много ми харесва как ги правят. Тук отдолу не е така, колкото виждам. Отгоре само така, да. Отгоре е само така. И много ми харесва и много ви благодаря. И последният, но не на последно място, разбира се, подаръка от мама и тате, един от всичките, разбира се, тъй като те направиха рожден ден за толкова много пари. Това си е много даже подаръка, който в момента са ми взели, е по-ефтин от рождения ми ден. Сега ще ви покажа. Той беше опакован с пандалка. Ето е пандалката тук вътре. Но съм я махнала вчера. Аз много исках фотоепилатор, затова те ми взех фотоепилатор. Не знам. Модел Advance Lumia. Номерът, по-скоро моделът е SC 1997. 1997 да са, да. Ще ви го покажа така. Ето тук може ли да фокусираме? Можем ли? Не можем ли? Май не можем. Не. Ох, не знам. Надявам се да сте ме разбрали. Мисля, че това са подаръците, които получих. Много благодаря на всички. Много ми харесаха. Съжалявам, че изглеждам с толкова голяма глава. Не знам защо напоследък изглеждам с толкова голяма глава. Пораснала съм. Ама в главата. Дано да е влезнало и нещо тук. Малко повече, отколкото имаше. Колкото нямаше по-скоро. И да, че съм без грим, съжалявам. Така. Благодаря на всички, които ми звъняхте, нали, говоря за непознати, също и на моите приятели, че дойдоха на моят рожден ден, на всички, които ме поздравиха. Така, все още има време, тъй като още не е минал деня. И да, още за това. Благодаря на всички. До скоро!